Българското национално радио в ерата на новите технологии. Здравейте, здравейте! Прекрасна сряда е днес. Сряда е, нали така? Да, студиото на Бинар е пълно с хора и сега почваме един по един да ги представям на вас. Това е Десислава Ковачева. Десислава Ковачева е председател за България на Erasmus Student Network. Знаете, тази голяма международна организация, студентска, която така прави много хубави обмени между млади хора и така те споделят своята култура един с друг. До нея стои Денислав Атанасов, който е национален представител на Erasmus Student Network или ESN за по-лесно. И тук до мен е Робърт Климацки от Полша, който е член на Международния борд на организацията и разбира се Роси Петкова, която винаги е тук, когато имаме нужда от превод в ефир. Благодаря ви на всички, че сте тук. Поводът за днешната среща е първата конференция, която ще се състои тук в София. Сега уикенда между 30 и 2. Нека да първоначално, преди да преминем към нея, да кажем малко повече за функциите на съвета на националните представители, защото това е такава среща между хора, които са национални представители от повече от 36 държави в Европа. Робърт, вие като член на Международния борд, кажете. Здравейте. The Council of National Representatives within ESN has a, it's a main strategic body within our Съвета network. На националните представители е основната институция, която изработва стратегията на тази мрежа. We have representative of all the 36 countries. Като имаме представители на всички 36 страни членки. We meet four times a year in different parts of Europe. Срещаме се 4 пъти годишно в различни точки на Европа. And this time we are glad to be hosted by ESN Bulgaria in Sofia. И сега сме много щастливи, че наш домакин ще бъде София. И ние сме много щастливи и преди да се обърнем и към другите ни гости, аз знам, че един от акцентите в програмата ще е Erasmus Plus, новата програма, която включва Erasmus Student Network от тази година, ако не се лъжа. Малко повече за нея, така като акцент на конференцията, да кажете вие какво ще представлява Erasmus Plus. Well, the Erasmus Plus program is a new program that combines lots of different programs that used to work before. Новата програма Erasmus Plus, която представлява обединение на няколко различни самостоятелни програми, които съществуваха до момента. The plan for the next 7 years is to spend around 14 billion euros on student mobility. Като плана за следващите 7 години е да бъдат похарчени 14 милиарда долара за програми за студентска мобилност. And I'm sorry. The programs that existed so far have been included within the Erasmus Plus program. So all the programs including the internships. Всички програми, които съществуваха до момента, в момента са обединени в Erasmus Plus. So internships, studies and traineeships are all under the Erasmus Plus program. Това са различните програми за обмен на студенти, за стаж, които в момента са част от Erasmus Plus. Да, това беше така достатъчно изчерпателно. Благодаря за което. Към Десислава един въпрос. Какво горе-долу ще включва програмата на това събитие, което предполагаме отворено? Могат хора, които се интересуват, да отидат и да присъстват или как точно се случват нещата? Значи пленарните сесии или конференцията ще се състои в представителството на Европейската комисия за България и те всъщност са затворени. Да. Там всъщност се заседава Съвета на националните представители, да. Но в социалната програма естествено могат да се включат всички, които желаят, тъй като ние сме доброволческа организация и всъщност тя е изцяло организирана от доброволци и всеки е добре дошъл. Освен пленарните сесии, сме подготвили опознавателна програма, която ще започне още утре след пристигането на по-голямата част от участниците. Това е една игра, наречена Get Lost in Sofia или Опознай София. То не е много трудно да се загубиш в София, между другото. Аз лично в Овче купил съм се губила много сериозно, но това е една друга история.
Ами ние сме наблегнали изцяло на центъра и на културните ценности. Ще се разделят на групи, ще имат въпроси, ще стигат от точка А до точка Б, което ще помогне и за опознаването и между тях, понеже те все пак работят в различни държави. Освен това сме подготвили и спортен ден на Витоша. Браво. След програмата в понеделник решихме, че Витоша е една от ценностите на София и нещо, с което ние се гордеем. И особено през тази конференция, която ще се проведе през зимата, най-добре е да ги заведем на Витоша. Който има желание, ще кара ски. Иначе пак сме подготвили различни групови игри за участниците. Браво, много ползотворно. Надявам се и съм убедена, че всички гости ще се забавляват и ще се, освен че ще споделят, разбира се, полезен опит. Денислав, ти като национален представител, как така се чувстваш относно предстоящото събитие? Предполагам, има работа, има вълнение, нещо така сподели също твоя гледна точка. Абсолютно, аз съм на първо място горд, че София бе гласувана да приветства да организира това събитие тук. Това се случва за първ път в историята на ЕСМ България. Работата е много, да. Бъдейки национален представител, всъщност основният предмет на дейност е да бъдеш връзката между националното и международното ниво. Освен това, аз бях част от организацията на събитието. Там също имаше доста дейности, предвид краткия период за действие. И разбира се, много развълнуван. Така, за финал искам един малко по-общ въпрос да задам в страни от конкретиката на предстоящото събитие. Понеже, навярно, ни слушате ни гледат студенти, първокурсници, кои са... Къде е магията на Еразъм? Нека така да е по-така общ въпрос и нека да отговори първи, може би, Робърт. The magic of Erasmus. Като лично преживяване за всеки един човек. My personal experience. Yes, myself, I was an Erasmus student as well. Аз самия бях студент по програмата Erasmus. I did my exchange in Spain. Като аз се прекарах моята обменна програма в Испания. And as almost everyone who took part in this amazing program. И като почти всеки един от останалите, които са участвали в тази удивителна програма. I have to admit that this exchange, the experience changes your, opens your mind, makes you more aware of European citizenship. Бих казал, че този опит променя начина ти на мислене и човек започва да мисли по един по-отворен европейски начин. So you start to understand different cultures, you live together with other representative of other countries. Човек живее с представители на други държави, на други култури и започва по-добре да разбира тези култури. And most of all, in effect, it raises your employability in the future, which is a perfect opportunity. И също много, много важна точка е, че човек може много по-лесно да си намери работа след един такъв опит. А нещо да допълните вие, като също хора, които са пътували, са се възползвали от възможностите на програмата? Ами аз бих казала, че и за мен тази програма промени живота ми. Колкото и да смятам, че съм била отворена преди да отида на Еразъм, тъй като естествено и аз съм участвала в програмата, тя определено отвори мирогледа ми и за мен магията е точно в междукултурното общуване. И във всичко това, което можеш да научиш от всеки един човек, който е изключително ценен. Да, защото колкото и света да се глобализира и да се отваря, все пак всяка една нация си носи своите културни специфики, които са си богатство и това е в философията въобще на Европейския съюз и на това събиране заедно, което предполага все пак обмен на различни неща и обогатяване взаимно. Денислав? Аз бих добавил, че това беше най-позитивното нещо, което ми се случи в моето висше образование. И на всичкото отгоре ти плащат за това. Имаш стипендия, която е напълно достатъчно да си позволиш да живееш в чужбина. Аз пък искам да кажа, че много ме е яд, че не се възползвах от тази програма, така че ако някой в момента ни слуша, да не последва моя пример, а да последва примера на моите гости. Разбрах и че друг от акцентите в програмата на конференцията ще бъде това, че Еразъм се отваря и към Русия.
Well, not necessarily the programs opening to Russia, but our network. Да. По-скоро нашата мрежа, мрежата на студентите по програма. During this CNR meeting in Sofia, we'll have representatives of Russia who would like to join. Като ще имаме един представител от Русия сега на тази среща в София. As our 37th country. Като Русия в момента желая да се присъедини към 37-та страна членка на нашата мрежа. Yes, we have two two universities applying, one from Екатеринбург, one from Saint Petersburg. Имаме два руски университета, които кандидатстват от Петербург и от Екатеринбург. And during the meeting we will vote on their membership in our network. На конференцията ще гласуваме за това дали те да станат членове на нашата мрежа. Well, let's hope for the best. Нека се надяваме, че това ще се случи. Ами, много ви благодаря наистина. Пожелавам успех на конференцията. Все хубави така решения да се вземат, нови хоризонти да се отворят и хората, младите да продължават да пътуват и да се срещат един с друг, защото така човек открива много по-големи хоризонти за своето не само професионално, но пък защо не и така лично израстване. Много хора срещат любовта на Еразъм. Чувала съм за такива истории. Въобще вариантите са безкрайни. Така че възползвайте се. Много благодаря отново. Това бяха Десислава Ковачева, Денислав Атанасов, Робърт Климатски и с любезния превод на Роси Петкова. Останете с Бинар.